С Розагорки очаквано контролираха събитията на игралното поле през целия матч и без особени затруднения стигнаха до изразителна победа. Още през първата част домакините натрупаха актив от 20 точки, а до почивката преднината им нарасна до 30 при 53 на 23. Разликата продължи прогресивно да нараства и след паузата между втората и третата четвърт, а до края на срещата премина и границата от 50 точки за крайното 102 на 46. За домакините всички влезли в игра състезателки отбелязаха точки, като най- резултатна с 22 пункта бе Анна Римпова, която добави 9 борби. С по 18 точки матча завършиха Мария Цънкова и Радослава Бечварова. Така активът на Старозагорки от началото на сезона стана една победа и едно поражение. В следващия кръг от шампионата женски баскетболен клуб Берое гостува на нефтохимик в Бургас.